Скъпи приятели, моля ви на крака да станем и да аплодираме гордостта на коалиция Горда България, шампионът на коалиция Горда България, водачът на листата на четвърти наблюдатели в град Антрим. През последните 23 години българите никога не са били по-бедни, по-подтиснати, отколкото сега, след близо 4 години бездушно господство на една партия, която се опита да постави всички на колене, като си мислеше, че бедният човек е готов на всички компромиси, за да оцелее и за да спаси своето семейство. Те забравиха обаче, че ние българите сме горди хора. И макар и бедни, избухнем ли, помитаме всичко. Така както избухнаха протестиращите и заляха със своя гняв улиците на България. Не много отдавна беше прошка. Вие да видяхте някои от тези политици, които докара 95% от българският народ до просиш като яга да поиска прошка от вас. Вие да видяхте някои от политиците ни, Борисов, Цветанов, Станишев, Сидеров, тези, които участваха в ограбването и съсипването на страната, да поиска прошка от българският народ. Като водач на листата на коалиция Горда България за Великотърновски регион, днес ви обещавам да бъда последователен, открит и честен в най-важната битка в моя живот. Битката срещу бедността, унижението и мизерията. Ние живеем в една срамотна България. И то не за друго, а защото до този момент не се бяхме включили, надявайки се някой да направи нещо. Когато няма кой да го направи, викаме на волята, запрятаме ръкави и го правиме. Всеки се оправдаваше до сега, казвайки, абе няма кой. Като няма кой, хващаш нещата в собствените си ръце и го оправиш. Защото на заложниците са нашите деца. Трябва ли бащите да умират? Трябва ли бащите да се пават, за да може синовете да постъпват разумно? Той се справя с всички задачи по такъв начин, че на мене ми е приятно, на мене ми е гордо да кажа, той е мой приятел. Той е мой съратник. Той е мой брат. Това е, което трябва да искаме от хората. Не да го искаме. Това е, което трябва да се случва между хората. Трябва да се чувстваме щастливи, когато контактуваме, защото техните действия да ни могат да ни направят щастливи. Те да имат потенциала да го направят. Да виждаш, че този човек се развива в посока, в която другите не искат.